Машината за челно заваряване на ленти FBM10 е предназначена за заваряване на метални ленти за рязане на дърво, метали и други материали. Допустимите широчини на заваряваните ленти са въглеродни и легирани ленти от 6 до 60 мм, биметални ленти от 6 до 41 мм и неръждаеми ленти от 6 до 40 мм. Машината се изпълнява в две модификации – FBM 1001 с ръчно затягане на стиските и FBM 1002 с хидравлично затягане на стиските, управлявано с крачни педали. За изпълнение на определен заварачен процес трябва да се избере програма, съответстваща на размера на заваряваната лента. Фабрично са зададени програми за 20 основни размера ленти. Има възможност за въвеждане на още 10 програми. Всяка програма предлага стойност от 5 параметъра, необходими за осъществяване на заварачния процес. Точната стойност на всеки параметър се определя от оператора. Избора на програмите и тяхното коригиране става от пулта за управление на машината. След затягане на краищата на лентата се пристъпва към заваряване. Целият процес на заваряване се следи от PLC контролер. В случай, че в процеса на заваряване има отклонение от предварително зададен параметър, на дисплея се изписва грешка. Преминаването на машината в процес отгряване става автоматично след освобождаване краищата на заварената лента. Необходимото време за отгряване е определено в предварително зададените параметри на програмата. По преценка на оператора, това време може да бъде променено по време на процеса. Температурата за отгряване се избира от оператора по приложената към машината цветова диаграма. След почистване на мястото на направената заварка може да се направи визуален контрол на качеството на заварката. Лентата се огъва на дъга на определен радиус и внимателно се следи за наличие на шупли и пукнатини в заварачния шев.